Първата българска държава е създадена от хан Аспарух през 681 година. Той е третия син на хан Копрат, основателя на Велика България. По нашите земи първо живели траките, прославили се с най-добрите стрелци, после дошли славяните, с добри синелки и с добри сърца. Те обработвали нивите, отглеждали животните. Дошъл хан Аспарух със своите войни и обявил съюз между траки, славяни и прабългари и създал България. От лято 681 година минали много векове, много царе стояли на трона на България. Хан Крум, хан Муртак, княз Борис, цар Симеон. България преживява победи и изпитания, имената на владетели и герои. Те изпълнили страниците на историята ни. Девет години той скита се, бездомен, без сън, без покой. Под вънкашност чужда и под име много, и със сърце порасъл и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина, на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с надежда и упование цапи. Говореше за едно общо. Говореше често за бунт, за борба. Как за една ближна обща веселба. Говореше тайни за кухни и преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гроба. Че време е вече да възстане народа. 1396 година черна сянка пада над България, робство, но сърцели нашето не това да гледа, католичен безсней над башното огнище, твърди по пътеки, села и Балкани, българските родни синове, Левски, Ботев, Каравелов, повеждат те народа по тръгливия път на свободата. Каравел край плечето, син очакван се роди, бързо расте. Вкъсно с любов и сил. Дякъде от манастира, трудният ти път не ти спира и за твоят лъвски скок. Ти, апостоле бездомен, ник покой не пожела, неуморен, храбър, скромен, бдили на градове села. Но омраза свободата на народа мъченик, останеш в сърцата. Българ най-велик! О, майко моя, родина мила, защо тай жално, тай мило плачеш? Гарване, и ти, птица проклета, на чий гроб там тай грозно грачеш? Зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас. Майко е глас без помощ, глас от пустиня. Почи там близо край град София, стърчи аз видях черно месило и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Аз съм вече по-голяма и за Христо Бой да знам. Вече той от село ставал, бойни песни съчетявам, че от села и градове чувал бойни викове. Чувал турци като гали, как от всеки двор смевали. Пил иначен, пил с вода, страх не знал и беда. С параход през Дунав минал, бой със свобода загинал. Пътувал кораба детски,
зная било отдавна, на две очи поставил длани, на този кораб с чета славна, бил Христопотев капитан. Аз съм Богуски Футболта, ночи месец. Ние летим за свобода, кръвта на днес. Преминал с четата през Дунав, изпял край своята река. Земята родната целуне, тъй като майчина ръка. И думите му екнали в Врачанския Балкан. Вдъхни всеки му, о Боже, любов жива за свобода, да се бори кой как може с душманите на народа. Подкрепи и мен ръката, та кога стане робът, в редовете на борбата, да си наиде и аз гроба. Бог е паднал убит от куршум, но героите не умират. Те остават безсмъртни в паметта на народа. Който падне в бой със свобода, той не умира. Летив хорковатата чета, глумят тирания и мрак. Безпримерно храби момчета с свобода инковски мрак. Листят ятакани и пушки, на тръпнеща плаха луна. Искри под конете хайдушки скачат, спънтят с тревуната. Първотата сапа размахва, страшен и силен е той. Очите му огън пропрасва, сърцето му бие завои. Крилата пред знаме размахва, шуми свободата и смърт. Аз му турих знака. Смърт или свобода, щете ме колете, щете ме бесете, аз съм Райна Попкергева. Заплащите и готовно вятър, зашемете и гори, разкажете навред на земята за велика мерсъдра. За кръвски бунт разкажете, който в Дупвица още е чул. Как се биха и умряха мъжете са на вас на грамче. О, шипка, 3 дена младите дружини, как прохота бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя реват. Пристъпили частни, що имате разчлената втората лист. На последната напън вече е заставено, патроните липсват на водите требва. България цяла сега нази гледа. То връх висок е, тя ще ни съзре. Но ако би бегали, да мрем по-добре.
Има на Балкана връх един голям, нашият вековен враг сразен е там. Там стои на стража шипчинският лъв, китки наберете, затаете дъх. Накичете с цвете шипчинският връх. След 5 века изпитание България отново се появява на картата на Европа, свободна и горда. Подвигът на саможертвата на всички герои и борци за свободата ще се помнят завинаги. През 3 март 1878 година е подписан Сан-Стефанския мирен договор и се слага край на вековното робство за България. Ура! Благодарение на тях днес България е жива. Живи се нашите традиции, нашият език, нашата култура, нашите песни и танци.